Чиновници в областта на спорта, треньори и атлети от различни страни изразиха съжаление във връзка с това, че Международният олимпийски комитет не изпрати покана на редица руски спортисти за участие в зимните олимпийски игри в южнокорейския Пьончан. При това от списъка са зачеркнати имената на най-перспективните руски атлети. Сред тях се оказаха и пет водещи хокеисти на лед. Лидерът на Международната федерация по хокей Рене Фазел заяви, че това решение не отговаря на нормите на закона. Председателят на Българският олимпийски комитет Стефка Костадинова смята, че във въпроса за участието на руските спортисти на зимните олимпийски игри през 2018 година е замесена политиката, предава ТАСС. Всеки употребил забранени вещества трябва да бъде наказан. Не съм съгласна обаче, че спортистите, моите колеги, работили толкова дълго, за да участват в този огромен форум, също трябва да бъдат наказвани, слагани под един знаменател. Мнението ми е, че това вече е политика, заяви Костадинова. Във вторник стана известно, че Международният олимпийски комитет отказа да покани на зимните олимпийски игри в Пьончан редица водещи руски спортисти.